Добър ден на всички граждани от Добрич. Аз се казвам Йордан Апостолов, роден съм, отраснал съм и живея в град Добрич. Завършил съм средното образование тук, в техникум по механотехника и електротехника. Впоследствие съм завършил висше образование в ВИНЗ Варна, специалност банково дело и допълнителна специалност агроном растителна защита. В момента се занимавам активно с строителна дейност и производство на селско-стопанска продукция. В Граждани повече съм за това, защото ми омръзна отделна клика от определени хора в Добрич да определят насоките за развитието на града, като ги съобразяват единствено и само със собствените си потребности и желания, без да отчитат мнението на околните. В Граждани повече съм за това, защото ние, десетките днес, с нашата работа трябва да станем стотици в бъдеще и да можем да променим условията за живеене в нашия град. Омръзна ми също така да виждам как града ни от ден на ден се свива и намалява, а в същото време той има потенциал, той е изграден на една много добра основа от предните години. И ние вместо да развиваме тази основа, сме започнали вече да я деградираме и да я унищожаваме.